Казва се тук, че книгата е написана преди 34 години. Кое ме накара да я напиша? Ами, аз изведнъж си намерих много свободно време там, като отидох в Чехия. Нямаше ги тия бягания тук по мъките и така нататък. И понеже не съм кръчмарски тип, макар че там не знам колко стотици видове бира се произвежда, не мога да се покръчвате, сега да пиша. И какво да пиша, както говорихме с Ири Штомицки, той каза, първо, той е голям психолог, между другото, каза, тебе те е натиснала носталгията на първо место и на второ место горчилката, с която си отишъл тук. Точно така. Първо носталгията и второ горчилката, защото пък много горча. Но това минава. Сега, никой не може да намрази майка си и аз не мога да намразя електрокарния завод. Защото тук съм започнал, тук съм се родил. Сега. Много сложна беше играта. Студентската скамейка в завода. И аз пиша там в увода. За тия трънливи пътеки, които изминахме, искам да разкажа. Те не беха тръни, ами беха глобове направо. Нещо страшно. При това ние бяхме, трябваше да ги изминем на бос крак от начало. Това беше още по-страшно. Няма от кого се научиш. Идваш, от това правил си проекти, ама нищо не си видял реализирано като железо. Нали, те писали ти там оценки и така нататък. И изведнъж тук се натъпнеш на нещо съвсем друго. Персонал от всякаква критика. Не са виновни хората, просто такива са били изисквани. Колеги, действително, няколко по-стари от мен. Един съществува тук и аз съм много щастлив, че дойде Йордан Замфиров. Той е отил във Василовци. Йордан Йорданов, старши, той е отил в КОС. И Наумов единствено работил в завода за помпи в Видин, 2 години или там не знам колкото разпределение и изтегляме сам. Но нямаше хора, които да бяха изпитвани и с опит в машиностроенето. И ние се учихме на... Това беше битка по пътя. Така се учихме още. На втората година, още в началото, ме направиха началник на инструментален цех. Аз съм завършил двигател с вътрешно време, трябваше да се справям с технология. Справях се, четях. Но едно, което е хубавото тогава, което беше, имаше професионално техническо училище. Едни деца, които дойдоха на работа в завода, с ученическия си менталитет. Като му кажеш, той те слуша, като повече те слуша от баща си. Дисциплиниран, може би и на мен характера ми е такъв, защото аз им се карах и за това, че не са се постригали, и за това, че са мръсни, и за това, че не знам какво. Не, че им се караха и правят забележки. Връща ги от работа някой и се създаде един такъв колектив. После ние тия деца, те пораснаха, изпратиха ги войници, посрещахме си ги след казармата, някой не се върнаха, защото се смениха професиите. Станаха шофьори, да кажем, така, Боби Цонко и така нататък от инструменталния цех. Аз знаеш тук, като дойдох от инструменталния цех, аз много ме благодаря, че така масово се називаха.